Здравейте! Аз съм Планчо и съм на 5 години. И днес ще ви прочета книжката Дядо Коледа и трите мечки. Така са минали, така и така. Дядо Коледа и трите мечки. Дядо Коледа и трите мечки. Беше нощта преди Коледа и дядо Коледа почти беше раздал всички подаръци на всички деца от своя голям списък. Почти беше останал само през 9 плани в 10-та, но дядо Коледа не можеше да спре да се прозява. Ще спра да си почина за малко в хижата на трите мечки. Помисли си, той никой няма да разбере. Здравейте, извика дядо Коледа, но макар на масата имаше 3 купички с топла освена каша. Трите мечки не си бяха вкъщи. Сигурен съм, че няма да имат нищо против, ако само поседна за малко. Помисли си дядо Коледа, но огънят в камината беше така топъл, а столът така удобен, че дядо Коледа бързо заспа. Той не чу, когато татко Мечок отвори вратата. Не чу, когато мама Меца ахна: кой спи на моя стол? И когато малкото мече каза: събуди се, вече почти е Коледа. Дядо Коледа просто започна да хърка. Затова малкото мече задейства всички будилници. Мама Меца засвири пей звънче много силно. А на татко Мечок му хрума дори по-добра идея. И все пак нищо не помогна. Но сега е бъдни вечер. Вайкаше се татко Мечок, а той още не е занесъл подаръци през 9 плани в 10-та. И там децата няма да се получат подаръците. Вайкаше се. Мама без паника каза спокойно малкото мече и вдигна телефона. Здравейте, търся приказните спасители. Имаме нужда от помощ и то спешно и изненадващо скоро. Някой почука на вратата. И там стояха приказните спасители. Всички готови да помогнат. И всеки със свое специално червено на метал. Не ли това дядо Коледа? Възкликнаха те. Децата няма да си получат подаръците. Без банка каза спокойно малкото мече. Просто ще трябва да раздадем последните подаръци сами. Мечето сложи своето на метал и извади карта от джоба си. За да стигне през 9 плани в 10-та, трябва да прекосим. Бързата и ревяща река. Всички погледнаха надолу към пропастта. О, не! Дали сега е подходящ момент да
кажа, че не мога да плувам, попита бисквитеното човече. Трябва да има друг начин да преминем, каза малкото момче и се обърна към трите прасенца. Вие можете ли да помогнете? Разбира се, казаха в един глас трите прасенца. Отдръпнете се. Ние сме професионални инженери. Първото прасенце извади трион, второто прасенце извади рулетка, а третото прасенце извади въже. Те рязаха, измерваха и вързаха. Докато накрая един супер здрав, само малко клатеш се мост висеше над пропаста. Но когато достигнаха до друга страна, те всички извикаха: "О, не, това е най-дълбоката и тъмна гора." Всеки знаеше, че най-дълбоката и тъмна гора беше пълна с сенки и шепнещи неща и неща, които шумят в нощта. "Червена шапчица," каза малкото момче, "ти знаеш всичко за другите. Ти трябва да знаеш пътя." "Ами, аз си нося специалния комплект за приключения," отговори Червена шапчица. И тя извади фенерче и компас и голямо блокче шоколад за раздвоение на непослушни вълци. "Последвайте ме всички!" И преди да им мигне окото, вече бяха оставили сенките и шумовете зад гърба си и бяха забравили, че някога са се страхували. "Знаех си, че компасът ще ми бъде полезен," каза Червена шапчица. "Но, о не, какво е това, малкото момче?" "Това е," каза мрачно малкото момче, "най-чудесната планина." Беше толкова голяма, че скриваше почти цялата луна. "Вие знаете всичко за планините," каза малкото момче на седемче джуджета. "Вие трябва да измислите нещо." Джуджетата извикаха бляскави сребристи лопати от своите ранци. "Не можем да я изкачим," казате. "Не можем да заобиколим. Ще трябва да минем под нея." Така че копаха и копаха и копаха, за кратко спряха да си похапнат, докато накрая успяха да изкопаят дълъг и криволичещ тунел през цяла най-чудовищна планина.
Най-после извикаха малкото момиче, стигнахме. През 9 плани в 10-та. Стигнахме, каза червената шапчица, но се надявам да не сме закъснели. Бързо безквитен човече, извика малкото мъже. Бягай, бягай, възможно най-бързо, да занесеш всички подаръци. И бисквитеното човече хупна от къща на къща, възможно най-бързо, за да не пропусне нито едно дете от големия списък на дядо Коледа. И когато големият чувал с подаръци най-после беше празен, стана време да си тръгват. Бягайте, извика бисквитеното човече, и червената шапчица. Трите прасенца, седемейчето, чуджето и малкото мече чичаха и чичаха. Докато накрая стигнаха хижата на трите мечки. Тъкмо на време, за да видят как се събужда дядо Коледа. Как хубаво се поспах, прозя се той. Но чакай, през 9 плани в 10-та. Децата там няма да получат подаръците. Без паника, каза спокойно малкото мъже. Раздадохме подаръците на всички. Благодаря, каза дядо Коледа. Всички извикаха от радост. Татко Мечок тъкмо започнаше да сервирва купички пълни с топла каша. Когато малкото мъже възкликна: "О, не, припуснал ли сме един, някой не си е получил подаръка?" Без паника, каза спокойно дядо Коледа, защото този подарък, последният подарък, е за теб, малко мече. Сега и ти си приказлитен спасител. Весела Коледа. Така са минали, така. И след това да ви покажа как беше. Имаше тази страница. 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 И тази страница. Весела Коледа! Чао, чао!